Страхотни кюфтета от тиквички, които на всичкото отгоре се приготвят супер лесно. Вижте как. Започвам като настъргвам 3 тиквички, 1 лук и 2 картофа. Имайте предвид, че тази доза е доста голяма, тъй като исках да направя два варианта на кюфтенцата, едните да са на фурна, едните на тиган, така че ако желаете може да я намалите. След като рендосвам всички зеленчуци, ги поръсвам с сол и оставям за няколко минути. Ще започнат да отделят водата си, а е важно да премахнем колкото може повече от нея. Изтисквам ги през гевгир и мога да забъркам останалата смес, която всъщност ще направи спойката, а за нея ще ми трябва 3 яйца, брашно, малко бак пулвер, отново добавям сол, за да овкуся и яйцата. Като аромати ще използвам пресни подправки като копър, магданоз и доста мента, които имам в момента в градината. И ще използвам пулбибер, който е леко лют и няма семки. Ако нямате точно такъв, може да сложите просто обикновени флейки, ако желаете, разбира се, да има пикантен вкус в вашите кюфтенца. Разбърквам всичко и добавям добре отседените зеленчуци. Ако има нужда, може да добавите още 1-2 супени лъжици брашно. Разбира се, зависи колко са ви били големи яйцата и колко водни са зеленчуците. Трябва да се получи сравнително гъста смес, а не водниста и да плува отстрани течност. За изпържване аз ще използвам тиган, в който съм сипал малко олио, като котлона трябва да е на умерена степен. Започвам с лъжица да слагам по 4-5 кюфтенца, в зависимост от диаметъра на тигана. С лъжицата леко ги оформям в тигана, за да станат по-плоски и да могат да се изпържват равномерно. Другата половина от сместа ще изсипя в тава, в която съм сложил хартия за печене и ще запека на фурната. Това е малко по-здравословен вариант, като върху сместа ще напръскам просто малко зехтин. Слагам във фурната на 180 градуса за 35 минути и по този начин се получава по-скоро нещо като огретено тиквички и картофи. Разбира се, и двата варианта поднасям с чеснов млечен сос, към който съм добавил още от пресните билки и трябва да ви кажа, че се получава изключително вкусно. За мен лично фаворит са тези, които са пържени, но за хората, които искат да избягат от излишната мазнина, може да си ги направите и печени, защото също са много вкусни като предястие.